И здравейте, пичове, аз съм Бобито. И днес играем Майнкрафт. И ще се опитам сега да играя без плюс. И това е паркур мап. Не, с плюс ще е по-удобно. И това е Майнкрафт PE. И това е паркур мап. И извинете за промените в гласа ми. Може да има сега... Гласа ми сега 100 на 100 е по-различен. И тъпата реклама, да. 100 на 100 сега гласа ми е по-различен. Звучи ми някакъв много смотан глас. Не! Тъпата реклама... Извинете за това, но... Сега да съм е по-различен. Знам го. Не това бе. Сега го премести. Тука. Така. Почти нещо не се чува от играта. А пак трябва да го места. Така. Тук ми беше по-лесно. Отсам. За да се връщам в началото. От тук просто ще си умия. Япс. Така. Това беше смота. Доста смота. Така. Упс. За малко. What? Блокът. Блокът го няма. Защо го няма? Не! И сега да ме кажете, че съм читър или такива, че си се връщам от тук, не от там. Правилата аз не прочетох. Не рай ми. Упс. Така някакво се задържах. Та се ударих. Просто тук не може ли да се кача? Не. Добре, защо не ще? Ти ме прецакваш. Ей. Супер. Упс. За малко. Долу в описанието. Боже, какви ги дрънкам, бе. В коментарите пишете на кои игри да снимам. На кои други игри да снимам. Не! На кои други игри да снимам, защото аз не знам на кои. Извинете, че читнах. Сгътам. Трябва да гледам нагоре. Това, ако не знаете, пак помага. Закачването. Само къде ще се усъкатите. Не дайте. Чак да наговоря, че като почна да говоря, само падам. Вижте. Добре, тук не гледайте. Стигаде. Shift. Малко назад. Аз попаднах. Краката на геройчето ми са къси.
Стига де. Да, сапа не скухна. Това май е невъзможно. Ай бе, това е финала! Не мога да мина финала. Ти. Какво му има? Чакай да си оправя малко вулфа. Вулф. Къде иде? Така е по-добре. Е така. Оп. Добре, защо не иска да ми се качи? Сега ще пробвам на F5 да го мина. Ето само гледайте. Ето. Значи, вижте, като е по-далече можете да скокнете, така, и във въздуха да скокнете. Аз поне така го правя. Не знам за вас. Ето. Не става. Ето сега във въздуха ще скокна. Не скокнах. Ето. Ама не ми се получи. Опс. Хайде. Няма да се мъчим с един джамп. Сега пак трябва да скачам там. Ядосвам се. Добре, както и да е. Не бе! Ще чупа и това поне едното блокче да върна. Което ще е тук. Уп, невъзможният скок. Който наистина е невъзможен. Вот. Добре. Все тая. Какво искате? Казвайте, че съм читър, хакер и такива всекви. Хакер. Хайде. Метни го. Така. Хора, това ще е за това видео. Надявам се тъпият паркур да ви хареса. Ако клипът ви е харесал, се абонирайте и изтрушете лайк бутона. И чао!